där vet ik hoor. Passa mal. Radi. Vet je, opdrukt het ons zo. Zeg, wij te steven voor kaart, zeg, voor ze zo zo naar Istina. Zeg, als daar wat al voor zo'n verhaal staat, of ze iemand in onze broeder is, upgrade van je. Zit goed, maar als ze, ik doe het al te zien staan, die ze zich vloed zelf ziet, ik heb broeder. И вече сте си готов. От земята, от там, всеки бродер вече се сменил. Комуните ги махнаха, зато вече вместо да има с такива, сте има с това. Да, там ми пратиха едно нещо. И много ми е невероятно какво се случи след това съобщение. Аз имам някой от моите приятели вече. Така, спатиха ме две съобщения. Няма никакви. Сега имаме безплатни неща. Вече да ни дадат Brawl Stars. И то е PowerPoint. Здрасти, Squeak. Тук аз имаме неща. И здрави. PowerPoint е... Трябва да колекваме PowerPoint-ове и стинки. И трябва да ги изхратим за откритенето на бродерите, както си решиш. Ето. Сега имам първото. Имам и числото трето, второ, навърха ти. И там определено разбираме как. Точно. Това е защото детето празнува Brawl Stars. И ни раздава нови неща. И това е доста невероятно. Okay. О, тук не бе много време. Така трябва да колецваме бодери. Тази нова система ще отнеме много време. Колецвани са моите неща, сега е време да продължавам. Има и максимална мощност и имам определено спрейове, че мога да ги използвам. Чао! И... Чао! И чао! Много харесвам да сменям пинове. Както и да е спрейове. Вот ти седи. Сега вече съм с нова система с пинове. И трябва вече да вгетваме някои от тези бродери, които съм отключил. Сега е ново и мисля, че повече няма. Стартен бродер, който вече имам. Сега вече може всичко да се прави въпроса. Да включи с нови неща и така нататък. Но най-важното е, че мога да ги използвам тези неща. От това 8 джема. Ти не знаем какво прави. О, да има и нов бродер, който е тези. Заповязваме Грей. Грей е един нов бродер, който е мифик. И ето се ви показа как се играе. За които не знаете, той няма глас, той хит не говори, само издава случаи. Да, и той така прави. Той издава случаи. А супер, атакът му е да издава случаи и да стреля такива неща. Юра определено много, дава се 100 и тикет. Което е много невероятно. Е, Грей е първият бродер. Да. Се телепортира! Но... Не говори за това. Той може да използва телепортиране. Разказваме. Колкото си иска. Той е мой всичко. Мисли го. Отива към там. Е, твоята работа е много невероятна. Ти идваш и печелиш. С този нов бродер. И две нови бродера могат да идват. Манди ще бъде Кроматик и ще бъде сезон 16, който се нарича Кендилен.
с около нови скинове, много неща за 29 дзема. Напълно ще видиш пълен шоп и ще купи всичко, колкото си иска със свои дземове. Тели иначе е тъй. И сега вече отиваме към най-хубавото нещо в Brawl Stars на света. Още един бродер ще имаме. И който е... се нарича Честър! Честър е един нов бродер. Сега ще го използваме него. Честър е един легендарен бродер. И всеки път като атакува, той си активира атаката. А суперът му е да си стънва някого. Всеки и е първия бродер, дето е с много супери, около 5 различни. За прави най-популярния бродер. Отиваме напълно към друг акаунт, дето е малкият акаунт, дето играя. Още около 110 дзема имам. И сега ще видите нещо. Трябва да статим и да включим нов епик. Едва! Сега, ние трябва да получим нови неща, които имаме, и да е по-различен, колкото другия акаунт. Ще включим кредити, които са нови неща. Искам да кажа, че ние пак ще се бъдем от миналото, защото няма да имаме Common, иначе през 45 години си набавят още. Значи защото няма едно, защото аз още не съм бил в 2019-та Brawl Stars. Това поинтовете вече най-накрая са сменили към други. Вече може да отключим всички броди, колкото си иска. И няма кутийки. Само трябва да започнем. I could do this if I wanted to. Be beautiful. Ти можеш всичко. Само ти потрябва да отключиш нов велик бродер. Особено всичко вече е променено. А това е финалното лесо за кутийките. Кутийките вече ги няма и ще бъдат вече всичките до дъното на океана. Сега ще бъдат вече с нови. Нови неща. Да, нови неща. Естествено тези. О, и тези, и тези, и така нататък. Вече няма определеното ваше. Ползвам с тази система, ти много си не липсваш. И това е. Ще се видим до утре с Info. Чао!